Аз мисля, че трябва да съм на първо място. В крайна сметка всеки трябва да има някаква реална самооценка за себе си. Момичето, което е на първо място, заслужено ли е там? Не. Аз съм Илана, на 26. Александра Христова от Варна. Аз съм Илана. Аз съм Ана Мария. Какво те привлича в едно момче физически? Физически. Хубавото тяло. Харесвам високи момчета с хубава усмивка. Ами да е здрав. Аз всеки ден съм в залата и лично там момчетата ме привличат тези, които тренират. Колко даваш на себе си от 1 до 10? 9, 9,5. 8,5. И ако можеш да се опишеш с 3 думи, Интелигентна. Красива. Не забавно. Добре. колко даваш на себе си от 1 до 10? 6. Може би. Може да се говорите, разбира се. Не е нужно да само да мълчите. Да. Някоя иска да се смени мястото. Яла тук. Защо? Колко даваш на себе си от 1 до 10? Може би 6. Май така сме добре. Аз мисля, че трябва да съм на първо място. Заповядай. Да се въздържа от някакви излишни по-дълбоки коментари. Всички сте съгласни с положението, в което сте в момента? Не, но... Че къде мислиш, че трябва да бъдеш? Не говоря за себе си. А за кого? За нея. Тя трябва да е според тебе? На първо място. Защото за мен има изключително естествена красота, която трябва да... Благодаря. Моите очи, тя е на първо място. Илана не притежава ли такава? И тя също е красива, да. Но за мен естествената красота е красива. Мое лично мнение. Илана, ти какво мислиш по въпроса? Мисля, че нямаше условия, в които... Къде мислиш, че ще се озовеш, след като с момичетата се наредите? На първо място. Поред тебе, момчетата след като влязат, ще сложат тебе на първо място. Предполагам. Ти съгласна ли с това? Не знам, ще покажа времето. Може би. Другите? Не знам дали им техния отговор. Добре. Ако това е крайното решение, Май да. Аз не казвам, че другите не са красиви. Просто... Предполагам, всеки мисли за себе си, че е най-красив. кои качества мислиш, че притежаваш ти, които другите момичета нямат? Красива, умна и забавна. Ами, щом сложих себе си на първо място, нали, става дума за външни, нали, красота. Кой не го притежава? Не съм казала, че никой от не го притежава. A few moments later. Александра, тя е... Би ли направила някакви промени? Не. Някой друг? Не. На 4-то място, доволна ли си там? Да. Аз така и казах преди малко. Къде мислиш, че се озовеш в редицата, след като момичетата са на редите? Последна или предпоследна? Не знам, че момичета, това е. Имаш ли някаква женска конкуренция според тебе между тях двете? Имаше, то се личеше. Според мен Александър трябваше да е на първо. Тя има естествена красота. Според тебе, момичето, което е на първо място, заслужено ли е там? Не, защото според мен има завишено виждане за външния си вид и за какво значи красота. Какво мислиш за подребата на момичетата? Както казах в началото, долу-горе очаквах това място. Сега стана сблъсък на чисто с грим без грим. В крайна сметка всеки трябва да има някаква реална самооценка за себе си. Не знам какво е в нейната глава и нямам нищо против, че направеното момиче е преди мен. Според мен тя просто е, както много голяма част от масата, подведена по това как трябва да изглежда, за да бъде красиво. Добре, значи нейното мнение за себе си е доста... Завишено. Предполагам се доволна от позицията, в която зае. Да. И мислиш, че всичко е така, както ще остане след като момчетата ви пренаредят. Да. Ами, момчета, това е начинът, по който момичетата са се наредили. Според мен момичето с очилата трябва да е втората, за да е момичето с Кой ни роклята. премести? Какво те привлича в едно момиче физически? Усмивката. Ами, тя трябва да дойде тук. Давай, Те се преместиха. Да. Кой са?
Ами, Чакайте. Ако не, аз вземам. Физически да спортува. Като цяло да не е цял ден в Макдоналдс и в Бъргер Кинг, примерно. Трябва ти ща. Коя от нещата според тебе е най-надута? Та с бялата рокля. Аз по принцип те бях. Опа. По-скоро да ги разменим с чулата. Кой иска? Май да. Имаш Да, достатъчно. да. Да. Ако мога да ни кажеш какво те привлича в едно момиче цялостно физически? Тяло и дупе. Ти си направи ръка една шаха. Мисля, че ще е окей. Готово ли? Всички ли сте съгласни? аз не съм. Пак ти е доволен. Не, момичето с чулата според мен е най-красиво. Предполагам, Ана Мария е твоя тип. Ще видим, аз вече изех инстаграма. Тя е 1, тя е 2, тя е 3 и накрая тя е 4. Всеки да се взеже и подари. Ти си път. 1, 2, 3, 4. А коя беше сложена първо? Той с по-нисичката, мисля, че. 1, 2, 3, 4. Аз трябва да посочвам. 1, 2, 3, 4. Черти в характера, които търсиш в едно момиче. Да не е лесна. На Добре се тебе дай. ти харесва най-много Момичето с очилата. и най-малко ти харесва. Значи Еднакво хубава и с всичките. еднакво. Коя с тебе най-хубавата черта на първото момиче? Слабичка е. Следното момиче. Пълничка. Изкуствена да е. Малко. Аз съм да. Аз съм Ти да. си да. Да. И аз съм. Айде готово. Коя зодия съм? Не бе, по коя зодия си? Везни. Изключително важно. Доволна ли си от мястото, на което се озова? След пренареждането на момчетата. Не го очаква. По принцип. Но да. Сандра, Да. мисля, че очакваш, че това ще се случи. За моята подредба ли? Или Твоята подредба. предполагах първо или второ място? А кой предполагаше да е на четвърто? Не знам, не мога да кажа. Всичките са ми симпатични. Няма как да кажа лошо. А доволна ли си от подредбата? Ти беше на първо място и другото, което помня, че Йоана беше на четвърто. В общи линии да. Както казах, всеки си е красив по собствен начин. Нищо не е твърдо. Кой трябва да е на четвърто място? Съгласна съм с мнението на останалите. Йоана, Да. какво мислиш за подредбата след пренареждането на момчетата? Мислиш, че тези момчета имат право да те подреждат, да ти дават някаква оценка? Не, защото това са момчета, които не отговарят на моите характеристики за идеално момче. Съответно, по-скоро подредбата е такава, защото те избраха момичета на тяхното ниво. Искаш да кажеш, че подредбата е ирелевантна, просто защото те не отговарят на твоя критерий. Да. Значи, в крайна сметка, И мисля, че те мислят красотата за еквивалент на нещо естествено. В смисъл, не смятам, че съм се тюнингувала, не смятам, че имам прекалено много грим, не смятам, че грима създава ново лице на едно момиче. То е просто за подчертаване. твоята глава си на първо място. Да. Разбирам. Кой от момчетата намери за най-привлекателен или нямаше такова? Нямаш такова със сигурност. Мерси. Аз за на какво така се изрази. Много надути. Ниското момче.